Студентски град сме. Следващия внос не спираме. Ямаха 660 класика. Ямаха Grizzly 660. Отдавна не съм вкарвал. Бързи, бавни 4x4 независимо качване и Башан 300 кубика. Един от най-красивите АТВ-та. Нито съм ги мил, нито съм ги четил. Ето сега ще покажа АТВ-та. Уникати. Топ състояние. Бързи, бавни, 4x4. Ето го башанчето с централните два азпуха. Топ десетка джанта. Тук е с 12-ка, обута е чисто нова гума отзад отпред. Независимото, машони, всичко е топ състояние. Ето, топ състояние още с калта. Отзад също е с независимо качване. Топ. Уникални машини и пускам ги тяхна промоция. Двете днеска пристигнаха, днеска двата се продаваха. Сега момчета тук имаме клиент за хет-трип да направим. Ще го снимаме след малко. Чао.